15 глава от първото послание до Коринтин. Напомням ви, братя, Евангелието, което ви благовестих, което и приехте, в което стоите, чрез което се спасявате, ако го държите, както съм ви благовестил, освен ако не сте напразно повярвали. Аз ви предадох най-напред това, което бях и приел, че Христос умря за греховете ни според Писанието, че Той бе погребан и че на третия ден възкръсна според Писанието, и че се яви на Кифа и след това на 11-те. После се яви на повечето от 500 братя наведнъж, от които повечето са живи до днес, а някои починах. После се яви на Якова, след това на всички апостоли. И най-после от всички яви се и на мене, като на някой звер. Защото аз съм най-малкият от апостолите и не съм достоен да се нарека апостол, понеже гоних църквата Божия. Но с благодата на Бога съм това, което съм. И Неговата благодат в мене не беше напразно, а повече от всички тях се потрудих, ала не аз, а Божията благодат в мене. И тъй, било аз, било те, така проповядваме и вие така повярвахте. И ако за Христа се проповядва, че е възкръснал от мъртвите, то как някой помежду вас казва, че няма възкресение на мъртви? А щом няма възкресение на мъртви, то Христос не е възкръснал. И ако пък Христос не е възкръснал, то празна е нашата проповед, празна е и вашата вяра. При това, ако наистина мъртви не възкърсват, ние излизаме лъже свидетели Божии, понеже свидетелствахме за Бога, че е възкръсил Христа, когото не е възкресил. Защото ако мъртви не възкърсват, и Христос не е възкръснал. Ако пък Христос не е възкръснал, суетна вярата ви, вие сте си още в греховете. Тогава и оние, които са умрели в Христа, са загинали. И ако само през този живот се надяваме на Христа, ние сме най-окаяни от всички човеци. До тук. Следващия път ще продължим. Да се молиме. Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти за тази вечер. Ние вярваме, че Ти си на това събрание, защото си ни обещал двама и трима, където са събрани в Твоето име, Ти ще бъдеш между нас. Господи, ето ние ще говориме върху тази глава, която е толкова важна за нас, християните. Ние Те молиме, Господи, тези думи да се запечатват в сърцата ни и никак да не се колебаеме в Твоето възкресение, а и във възкресението на всички човеци. Защото ще дойде Твоя част, когато всички ще чуят гласа Ти, ще възкръснат и всеки, кой каквото е правил в тялото си, който е правил добро, ще възкръсне добро, а който е вършил зло, ще възкръсне за осъждение. Ние Ти благодариме, че си ни призвал, че си ни открил тая истина, както си я открил и на апостол Павел. Господи, помогни ни да я пазим дълбоко в сърцата си. Господи, и да живееме с тая мисъл, рано или късно, всички ще възкръснем в прославени тела. Слава да бъде на името Ти. Благослови ни сега, молиме Ти, с нас остани и ръководи ни, души святи. Молиме Те всичко това със съзнанието, че сме недостойни Твои раби, но в името на Отца и Сина и Светия Дух, единосъщната свята Троица, молиме и просим Твоята благодат. Амин. Може да седнете. Вие знаете, че има хора, които са отхвърлили дарбите, не приемат видение, откровение, дарби и така нататък. Но ето тук апостол Павел говори за това, че Господ Исус Христос се е явил след Своето възкресение. Първо на апостол Петър,
след това на 11-те, след това на апостол Яков, след това на 500 братя, които некои от тях и днес казва той по това време са били живи, свидетели, човеци, на които Господ Исус Христос се е явил. И ние сме свидетели, че и днес има хора, на които Господ Исус Христос се явява по един или друг начин. Във видение, говори на сън, по някакъв начин той се явява пред хората, онези, които са се срещнали с него, знаят, че не могат да устоят на присъствието, на помазанието, на светостта, на силата, която той излъчва. И ние сме твърдо уверени в това, че и днес Господ се явява и може да се явява по един или друг начин. Може да говори на сън, може да говори във видение. Един ден имах едно съновидение за църквата Бачо Киро 50-ната. И сутринта срещнах пастир Динко Желев. Исках да му кажа, викам, има един сън за църквата там, за пастирите. Той се усмихна и казва, а, ще остави Господ Исус Христос тронната зала в небето и ще дойде да говори на Петър Велев. Викам, добре, и слушай ме, толкова ли е мъчно да ми слушаш 5 минути? Добре, добре, дай да говори. А викам, Господ ми каза, че пастир Чернев ще почине, пастир Зарев ще го свалят от амвона и теб ще те поставят на амвона на Бачо Киро. И той каза, така ли, ела в неделя да му кажеш от амвона. Значи, когато е за нас хубаво, ела да му кажеш. Ако е нещо изобличително, а, Господ ще доде. Ми, ще доде, той е Божий дух, който изпълва цялата вселена. Той може да бъде тук, може да бъде е там, понатам и така, защото е дух. Защото не е неговия. Ние не може да го проумеме това. Много неща не са неясни. Приемаме ги с вяра. Нали? Имахме Господ на трапеза по-миналия път. И аз имах, сънувах сън, нали, съм нека си във въздуха и виждам от небето една струйка кръв тече и отива в чашите. Каква е тази струйка кръв? И ние казваме, абе това са символи. Не са символи, аз приемам, че това е кръвта на Исус. Вие каквото искате, това вярвайте. И по-надолу въпроса за Възкресението. Има много хора, които не вярват във Възкресението. Те вярват, че Възкресението е станало. И сега ще дават някакъв филм по телевизията за Лев Толстой, който също учи, че Възкресението вече е станало. Човек като си събуди и се опомни, той вече е възкръснал. Не става дума за такова Възкресение. Възкресение, когато нашите тела ще се променят в миг на око. И аз вярвам, че не само Исус, но и много от тези, защо така пише Писанието. Когато Исус възкръсна, пише, че стана земетресение там и гробовете на тия праведници, нали, които беха старозаветни, се разпукаха и те възкръснаха и се явиха на мнозина в Йерусалим. Само, че евреите не се погребават като нас, нали, в земята, а те си правят тогава сега, и те се погребават по този начин. Тогава са си правили в скалите една пещера, един гроб в скалата и там слагат, нали, телата, защото са вярвали в Възкресението, нали, и са се разпукали скалите и тия хора са се явили. И те са с прославени тела. Възкресението на Лазар не е такова възкресение. То е оживотворяване, то е връщане отново в пленното тяло. То пак е възкресение, защото той беше в 4 дни в гроба. Смърдеше, нали, смърдеше. Сестра му казва, Господи, той вече смърди. Не казах ли ти, че ще видиш Божията слава, ако повярваш? И какво стана? Отиде Исус до гроба. Лазар е излез вън. Лазар излезе.
оживен, променен, но пак в това тяло. И аз имах това щастие да отида в Кипър, в Ларнака, има една православна църква и там се пазят костите на възкръснания Лазар. Все едно, вчера е починал, но костите му са запазени на възкръснания Лазар. Разбира се, хората отиват там, кланят се на костите, но ние знаем, че тия кости, които са там в Ларнака, ще дойде време, когато ще се облечат в плът, в кожа и ще се изпълни пророчеството на Езекиил. Но няма да има дух, когато в последния ден при глас на тръба от небето и последния ден, когато Исус ще извика, ако не беше казал Лазар, някой казват и излезте от гробовете, щеха да скочат всички да излезат. Това е силата на Исус. Аз имах един сън на времето, че преди няколко години беше, че се намирам в ада. И ме води някакъв водач, но аз не го виждам. Той ми говори, аз вървя, той ми казва, тук са тия, тук са там. И видях там на едно площадче 4-5 дяволи, нещо си говорят. И по едно време един от дяволите казва, бягайте, идва един с когото, в когото се е вселил Христос. Изпобегаха дяволите, един от дяволите легна в една канавка и се затрупа с песък. И аз му минах по край него, но си продължавам. И този, който ме води, аз не го виждам, но той ми говори и казва, ето тук са затворени и чакат страшния съд всички предатели, които са предавали, не са се покаяли. А това беше едно поле с едни огромни такива зали, и да ги нареча, каквито са панаирните палати. Нали знаете, огромни панаирни палати. И на едно место се виждаха душите, не са като нас, нали, като с телана, с кости, с коса и така нататък, а са като сенки. И там са надиплени като сардели в тая огромна, огромна зала. И само се отвориха вратите пред мене и аз видях тия души, които са натъпкани там, и този, който ме водеше, ми казва, тук са затворени всички, които са завършили духовни семинари, богословски факултети, духовни академии, библейски училища, но не са повярвали във възкресението на мъртвите. Но не са повярвали във възкресението на мъртвите. И се оказва, че има хора, които са завършили духовни семинари, духовни нали, и такива. И аз имах един случай такъв, че поканих у нас, Дървеница имаше един свещеник, и аз го поканих у нас на гости. И му разказвам за моята съседка, че 7 години нямаха деца. Ние започнахме да се молиме, тя роди едно момче, после нали, обеща, че ще го кръсти Илия, не го кръсти Илия, Светослав го кръсти, и то все болно беше. И след това вика, айде молете се, ако рода момиче или момче, което ще да е или Илияна, или Илия. И наистина роди момиче, тя го кръсти Илияна. Това момиче порасна и беше в националния отбор по волейбол на България. И когато му разказвам това, че сме се молили, че Бог е направил, отворил отровата на тази жена, и той, аре, не ми говори, вика на мене. Аз знам как стават децата. А там брат Стоил в Дървеница, той учеше в духовната академия и ходеше там, тъпееше, и те им плащат нещо, им плащаха на певците.
И аз го срещнах и го купи, не я го пети това свещеник, вярва ли във възкресението на мъртвите? Той е завършил семинария. И той го попитал, отец Петре, а бе ти вярваш ли, че всички човеци ще възкръснат? Той му се усмихнал и казал, а бе Стоиле, ти си интелигентен човек, бе, как може да задаш такъв въпрос? А бе ли не знаеш къде ги слагаме и ги затрупаме, бе, как ще възкръснат? Ма чакай бе, нали писанието каза, че възкръснат? А бе, бега не ми говори, бе. Свещеник, ето, моите уши са го чули, когато той говори, знаем как стават децата и ето казал е настоял, че не ми говори. Една приятелка на или колежка на сестра ми почина нейния син, мисля, че се удави в язовира или нещо такова, беше забравял съм точно. И при погребението тя попитала свещеника, има ли надежда нещо, чуваме за възкресението. Бе, госпожо, вие сте интелигентна жена, бе, как ще ми зададете такива въпроси? Значи интелигентните хора не трябва да вярват във възкресението на мъртвите. Обаче ние вярваме, че ще възкръснем и че всички ще възкръснем и ще станем пред Божия престол и ще отговаряме за делата си. И за това точно на възкресение трябва това да се говори. Ако няма възкресение, празна е нашата проповед. Празна е и вашата вяра. Защото точно в това християнството се отличава от всички други религии. Тия там източните, какво вервате? Че ще се прераждат. Нали, пред миналия живот били такива, принцеси, царе, па сега станали такива, пък трябва да плащат греховете и после пак да се прераждат. Мюсулманите също вярват във възкресението, но по друг начин вярват. Те вярват, че отиват в небето и там ще има пилав, ще има такива девици, не знам какви, ще има секс и така нататък. Тия яховисти и мормони също, мормоните вярват, че ще се раждат деца на небето и така нататък. Обаче Исус какво казва? Нито за мъж отиват, нито се женят, нито за мъж отиват, а пребъдват като ангели на небесата. Това е в небето. Няма да има деца, няма да има... То може да има деца по дух, но няма да има такъв живот, какъвто е тук на земята. И аз вярвам, че някои светии са с променени тела. И затова ние трябва да вярваме в тия думи на Спасителя, защото иначе го правим лъжет. И ако ние проповядваме, тук казва апостол Павел, във възкресение на мъртви и това не е вярно, ние ставаме лъжесвидетели Божи. А за лъжесвидетелите има страшно предупреждение. Може да се обзаложи, че лъжесвидетел няма да бъде на... да не може да не бъде наказан. Може да обзаложиш, че лъжесвидетел няма да остане ненаказан. И така ние вярваме във възкресението на мъртвите и вярваме, че ние също един ден ще възкръснем и ще застанем пред Божия престол. До тогава обаче нашите духове отиват при Бога. И ония, които са приели Господ Исус Христос, ще възкръснат първи и при второто възкресение няма да участват, защото те няма и да бъдат съдени. Господ Исус Христос казва, който вярва в мене и в оня, който ме е пратил на съд, не дохожда, но е преминал от смърт в живот. Той няма да бъде съден. Ще има някакъв вътрешен съд за християните, които са устояли обаче. Защото ето, той сън, който ви разказах, се отнася за християни. Това са завършени семинари, духовни академии. Но една сестра
Костадинка Панова замина да учи богослови в Америка и се връща от там. Един ден пътувахме в Петицата и се заговорихме с нея и тя казва: брат Петре, ако бех останала в Америка в това училище за дякониси, щех да си загуба душата. Може би около 80% от студентите не вярват, че Исус се възкръснал. Не вярват, че Исус е възкръснал, а са християни. Нали, проповядват да се обичаме, да си помагаме и така нататък. И ни го вярват, че па той духовно е възкръснал, само духа му, само, но не е възкръснал с тяло. Така вярваха и некои от учениците, един от тях беше Тома. Ако не видя ръцете му и не пипна, не сложа ръката си в ребрата му, не мога да повярвам. И както седяха, Исус застана между тях и каза: мир вам. Ела, Томо, сложи си пръста в раната, дай си ръката и сложи в ребрата. Ето, аз съм. Той е същия. Разбира се, хората, които не вярват, считат, че това е легенда. Ние сме свидетели. Сега, нали, ще избира там каква беше някаква българка. За в ООН-то. И аз си спомням, когато я питаха на едно възкресение: вие вярвате ли, че Исус Христос е съществувал? Да, той е съществувал и е бил религиозен водач. А вярвате ли, че е възкръснал? О, не, това е легенда. Това е легенда. И много хора вярват, че това е легенда. Даже обажда ми се един полковник Илиев, Димчо го познава, канини от тех на гости, работил е в Националната служба за охрана. Обажда се и вика: брат Петре, научи ли новината? Каква новина, бе, Сашо? Ама намерили са, вика, костите на Исус Христос, бе. Ма къде се ги намери? Ама в Израел, бе, намерили са костите на Исус Христос. Абе, Сашо, кой ти каза? Казаха, вика, по телевизията, бе, пишат и във вестниците. Намерили костите на Исус Христос. И тия хора казват: аз съм християнин. Ма какво вярваш, бе, какъв християнин си? Те наистина показаха по телевизията една кост на ръка. Ръка и тук пробита ръката с такъв, нали, цигански пирон. Нали, те са квадратни такива. Пирона стои и коста стои и показва, това е ръката на Исус Христос. Около 200 000 са били разпънати там около Йерусалим. Евреи, които, нали, по време на войната. И това ръката на Исус Христос ли? Ръката на Исус Христос. Така че може да дойдат такива учители, такива откриватели. Не им вярвайте, защото Исус е възкръснал с прославено тяло. Знаеме за Иван Бабулев, че му се е явил там, когато е бил на пост пред партийния дом в Петрич. И този човек от полицай стана християнин, обикараше цяла България и разказваше за това как Господ Исус Христос му се явил. И доколкото си спомним, беше му казал: Иване, сега са се събрали твоите началници да унищожават църквата, но аз те взимам от тех, от полицията, милицията, за да разберат, че църквата не може да бъде унищожена, и един полицай е такъв милиционер, че стане християнин. Ти трябва да ме слушаш, иначе ще умреш. А иначе той тайно си се молял с една молитва, майка му го научила: Господи, благослови пчеличките, мравките, пчеличките и какво беше, и птичките, и мен. От дете му е казала тая молитва и той си я повтаря. Явно Господ е видял тая вяра в него
И след това започват разправията, са го докарали, карали са го да, при министъра на, на МВР на времето. И генерал, ама Иване, да не си заспал на пост, бе. Бе, не съм заспал, бе. Не съм заспал. Абе, другаро генерал, ще остава ли аз тази лежачка в милицията, вика, и да ме подгоните и да ме влачите ви по, от полиция на полиция. Абе, истина е, повярвайте, бе. Жив е Господ. И ето, Господ го направи, така че не можаха. Тия, които го гонеха, пострадаха. И ние сме свидетели, и аз съм свидетел, че Исус Христос е жив. Чувал съм от устата му думи, които съм ви ги казвал. Некои се отнасят и за Ванга. Между мен и Ванга няма нищо общо. Това са две съвсем различни, противоположни неща. На атеистите и на антихристите Ванга не им пречи, аз им преча. Но хората не вярват. Абе, вика, това може и така да е, може да не е така. Но аз знам, че е така, защото българския народ се оскверни с тая Ванга. Във Второзаконие, 18 глава е писано, да се не намира между вас такъв гадател, врач, баяч, такъв, който говори с мъртвите, извиквач на духове, контактьор го наричат сега. Защото всички, които вършат това, са гносни пред лицето на Господа твоя Бог. Гносни са. Това е истина. За съжаление, българския народ продължава да се осквернява, продължава да правят разни предавания, да я защищават и така нататък. Но ние виждаме какво става с тия, които отиват при нея, които я търсят и след това пищат. Един ден си говорехме там на площад Света Неделя, на площадчето, така и един мъж с едно момиче се намеси в разговор и вика, може ли да ви задам един въпрос? Чувам ви, че говорите нещо за Бога. Да, викам, кажете. А вика, дъщеря ми е нещо закъса, някакви духове мъчат, говорят и мъчат я, натискат я. Тя пищи нощно време. Ходихме при Ванга и Ванга каза, не се бойте, като се ожени и почне да живее такъв семейен живот, полов живот, се оправи. И дяволите ще избегат. И аз се обърнах към момичето и казвам, искам да ми кажеш истината. И тогава Господ ще те освободи. Вие викахте ли душата на някой умрял човек? Да, ама той беше много добър, вика. Е, как го направи? Ами са ученички там, вика, от нашия клас, имаше един възрастен човек, обощар. И живееше там и работеше до училището. Ние често отивахме при него и си говорехме с него. Обаче той почина. И ние няколко момичета, 5-6 момичета събрахме. И една от тях научила как да се викат душите на умрелите. И го извикахме там, не знам какво, той им открил някои работи. Викам, какво стана с тия момичета? Ами едното загина при автомобилна катастрофа, а другото е в психиатрията, е болно и не знам и другите имат проблеми. И другите имат проблеми. Ето откъде са проблемите на маса младежи. И баща я пита, ама ти защо си го направила, бе? Защо не си ни казала? Е, ми отде да знам, аз ми, че това не е нищо лошо, да говорим с умрелите. И така, окултистите считат, че умрелите няма да възкръснат, то е така ще бъдат те. Ще се явяват, те идват при нас, говорят ни. Но ние вярваме, че няма да стане така. Защото всеки отива там, където му е определено мястото. Сега аз не съм обърнал внимание, но ли, на брат Куличев е казал нещо за
дали има ад или рай, но ние знаеме, че от това, което Господ говори, едни ще застанат при възкресението от лявата страна, а други от дясната. И тия, които са от лявата му страна, Исус ще им каже: идете във вечния огън, вие проклетите, защото гладен бех, не ме нахранихте, жаден, не ме напоихте, странник, не ме приехте, болен, не ме сподходихте, в затвора, не ме посетихте. Кога те видяхме? Доколкото не сте сторили това на нито един човек, на мене не сте го сторили. И после ще кажа и на другите: елате вие благословените от Отца, защото гладен бех, нахранихте ме, жаден, напоихте ме, в тъмница и в затвори ме споходихте. Кога те видяхме? Доколкото сте сторили това на тия малките, на мене сте го сторили. На мене сте го сторили, плесте в радостта на Господаря си. А там, на тия отляво, които също ще бъде плач и скърцане с зъби. Къде ще бъде това? Има един професор, който беше на голема почет в богословието в България, който пише в неговата книга: как е възможно днес тия културни, интелигентни, образовани хора да вярват, че има ад? Как може? Бог е любов. Какъв ад? Няма ад. Няма ад. Няма ли ад? А на земята има ли затвор? Защо има затвори? Защо има концлагер? Защо има Сибир и други, където ги заселват престъпниците и разбойниците? Така е и при Бога. Които живеят порядъчен живот, ще отидат при Бога. Които лъжат, мажат, крадат, ще отидат в затвора. И този затвор се казва ад. Но ще дойде време, когато пише, Бог ще заповяда ада да върне тия, които са там затворени. И според мене, това, което, нали, сънувах, имаше обаче едно место там в ада, където изригваха огнени кълба и там някои отиваха директно в ада. Това са хората, които са похулили Святия Дух. За тях няма милост. За тях няма нито на този свят, нито в бъдещия. Така казва Исус. Няма да има милост за хората, които са похулили Святия Дух. И затова трябва много да внимаваме какво говориме, какво мислиме и какво приказваме, защото от една хула може да се озовем там. Но според мен това е предварителен арест, ада, където се затворени там и ще, и те чакат да бъдат съдени в съдния ден. Но и те в ада ще възкръснат. И морето трябва да върне тия, които са потънали в морето. Така пише. Заповяда Господ да морето да върне, които са в морето. И те ще възкръснат долу. Как ще стане сега? Такива въпроси са ми задавали на мене. Добре, некои моряк се удави. Вика, рибите го изядат, после ние изядеме рибите и тогава как ще се върне той, как ще възкръсне? Абе, човече, ти в какъв Бог вярваш? Какъв Бог вярваш? Той е Бог, в когото ние вярваме, какво казва Иван Кръстител. Е, от тия камъни Господ може да направи синове на Израил. От тия камъни може да направи негови свидетели. Той е Бог. Той заповяда на всички елементи, които са. И сега тая сестра ми се обажда там от Англия. Моя мъж вика, вярва в Бога. Вярва, че Исус Христос е Син Божий, всичко вярва, обаче не вярва, вика, че човек е направен от кал, от пръст. Викам, дай ми го там да го видя на скайп. Какво мислиш, викам ти?
Че Бог е забъркал малко кал и е направил така. Човек е догнал и той станал. Абе, човек, ти си просветен. Всички елементи, Менделеевата таблица ги има в моето тяло. Те къде са тия Менделеевата таблица елементите? В пръста, в земята, има ги. Там ги има. Господ е създал човека. И той вярва и ние се молиме за Антони, Господ да му помогне, защото му предстои много тежка операция на тазобедрената става, явно ще му слагат там, как се казва, такава става, изкуствена. И вярва Бога, че има Бог, че Исус е Син Божий, ама не вярва, че не може от земята Господ да направи от земята да направи човек. Може, от камъните може да направи човек. Сега вече хората по-рано се подиграваха. От реброто на Адам бил направил Ева. Еми може, от реброто сега взимат от някои клетки и създават човек. Човеците. Човеците. И Бог ще го направи това, за да могат да разберат. Но така е написано в писанието. Взема пръст, направи човека, дихна му в ноздрите, жизнено дихане и той стана жива душа. И тая жива душа вече не може да умре. Тя не умира. Тялото умира, пръста, връща се в пръста. Обаче душата остава. Духът отива при Бога, душата остава. И тая душа, моята, вашата душа и всеки човек, най-големият антихрист, като му каже, че ще застане на съд и Бог ще го съди, а, не, няма, обаче се замисля. Дали имах един вратовчет, с него се препирахме, той беше председател на окръжния комитет на ОПЕЛИ, не знам, беше там нещо. И му викам, Димитре, аз знам, че има Бог. Знам, че ще ставаме пред Божия съд. И той вика, абе аз не вярвам, ама като бех на фронта, вика, гърмех, вика, във въздуха, мой куршум да не отрепи, за да не би да има съд, вика, и после да ме съди Господ, че аз съм отрепал някой човек. Направя тама гърма, вика, във въздух. Значи има страх да не убие някой човек, защото ще има съд. Сега обаче ги учат така, че няма проблеми. Колко повече християни избиеш, толкова по-голем харем ще имаш в небето тия джихадисти там. Ще видят те един харем като събуда. Тогава ще видят. Брати и сестри, никакво колебание да не дойде в умовете ви, в сърцата ви, че Исус е възкръснал, че Исус е жив, че и ние ще възкръснем на своя си ред. Възкресение ще има. И ние го чакаме това възкресение. И то ще стане в миг на око. А също така не се колебайте, че има ад и че има рай. Защото и за едното е писано, огън им не угасва и червена не умира, и за другото е писано. А за другото пише, око не е видяло, ухо не е чуло и на ум на човека не е дохождало това, което Господ е приготвил за ония, които го обичат. Които го обичат. И ако го обичат, те и ще вярват. И така ние обичаме Бога и вярваме в Него и вярваме и изповядваме, че Исус е жив, че Исус е възкръснал. Че живее и че и ние ще живеем. И той каза, аз живея и вие ще живеете. И вие ще живеете. И в нещо време и в бъдеще време той ще продължава да се явява, както се е явявал. На апостол Петър се е явил, на апостол Яков, на 11-те апостоли, когато беха събрани и уплашени. Той застана между тех и после го видяха и на брега апостолите. На 500 души се е явил, когато са били събрани заедно, свидетелство апостол Павел и накрая се е явил и на него, когато той пътуваше за
Дамаск. Там го срещна, той падна по лицето си и чу думите на Исус: Савле, Савле, що ме гониш? Кой си ти, Господине? Аз съм Исус, когато ти гониш. Жив ли е? Ма жив е. Жив е и след това Господ си го е водил, нали? И Анания чува гласа му, ето там един младеж, момък Савел се моли, иди да положиш ръце върху него, за да прогледа. И всички тия събития, и всичкия нашия живот, знаеме много опитности, че сме ръководени и ние пеяхме тази песен, че след като Исус се възнесе на небето, Той ни обеща, че ни изпрати Святия Дух да ни ръководи, да ни помага, да ни предупреждава и ние сме свидетели на това действие на Святия Дух в живота ни. Всеки един от нас може да стане и да свидетелства за много неща, които са се случили. Преди малко брат Иван ми разказа, че неговия син Тервел е пропуснал някакъв автобус, трябвало да се качи към Глини или някъде е било, и следващия автобус, страхотна катастрофа, а Тервел, Господ го е опазил. Да не се качи на този автобус. Мен пък ми на времето 69-та година, края на ноември, трябваше да остана 10 дена още да пътувам със следващия самолет, но Господ ти каза, веднага се връща в България. Аз се върнах в България, следващия самолет катастрофира и всички пътници и екипаж загинах. Веднага се връща в България. Това беше глас от небето. Аз вярвам, че това е Христовия глас. И ме опази, и ме защити. Много пъти знаят моите приятели от Държавна сигурност, Владимиров и други, имаме много средства, начини да те ликвидираме и са правили тия опити, но виждат, че не става, защото Господ ме избави. А те закъсват, един след друг закъсват. Ще те пратим в затвора, пратете ме. Това, дето каза, ще ме прати в затвора, то отиде в затвора. Кой го прави това? Бог. Бог го прави. Немаме нищо против тия човеци, нали? И Румен Николов да се покая, да види, че с каквото заплащаш християните, това ти идва на главата. Нали? И тия неща, които Владимиров знае за Рангел и за другите, че всичко се изпълни. Отде да знам аз? Ни ги знам, ни ги познавам. Служители на контрразузнаване и не знам какви си, Господ ми ги разкрива. Защо? Защото има Бог, който е жив. Оние, които не вярват, че Исус Христос е възкръснал, още са в греховете си. Тяхната вяра е суетна и напразна. Тогава да ядем и да пиеме, защото утре ще умреме. Ще умреме, ама ще се явиме некъде. И ако само през този живот се надяваме на Христа, ние сме най-окаяните от всички човеци. Ако само за този живот се бориме, нали, да станеме богати, милионери, да имаме палати, да имаме дворци и така нататък, за това се молиме. Нема нищо лошо да се молиме, Господ да благославя делото на ръцете ни, защото Господ благославя труда на хората. И Той обещал да благославя. Ама не благославя мързеливите, а тия, които се трудат, благославят труда им. И те успяват. Но понякога се залитат в трупане на богатства. И ние знаеме от тая притча за един голям богаташ, който нивите му много обродили. И той натрупал и казал, сега ще направя нови хамбари или складове. Ще натрупам за много години и ще кажа, душо, яш, пий, се весели, за много години имаш. А Господ
му рече, глупецо, тая нощ ще изискам душата. Това е което... И така, че каквото и да правиме, нали, има разни книги и се продават, всеки от нас може да стане столетник. Не може да стане столетник. Ако Господ каже, ще стане столетник. Каквото и да прави, ако Господ каже, дай ми душата на този човек, когато беше големото земетресение във Вранча, аз имах гости, един сириец, Самир, и такива и мексиканци, и като се разлюля блока, Самир мина под мост, под масата отдолу, разбутани всички, из вратата надолу разбута хората и търчи надолу. И мексиканката Мириам ме пита, вие ще бягате ли сега, защото в Мексико стават често такива възкресени и те изобщо не бягат. А викам да слеме долу да видим какво става. Слизаме долу и те му викам, Самир! А той отишъл там на поляната и седи на поляната там. Ела тука бе, да загина от тия блокове там. Да загина по тия панели. Абе, ти вярваш ли в Аллах? Ами вярвам. Ами ако Аллах каже на един ангел, иди сега да ми донесеш душата на Самир, къде ще се скриеш бе? Ама не, глупово е да падна там тия панели върху. Ама нема бе ангела, идва и те стиска за сърцето и си заминаваш бе човек. Е сега казаха за некои както си е ходил по пътя, некои не знам как беше, паднал. Паднал там на улицата и умрял. Здрав, прав отива на работа. Човека пада на улицата и умира. Защо? Защото Господ е казал на ангела, иди ми го да донеси тоя. Дай ми го тоя, дето много говори против мен. И това става. И нека да помниме, да помниме и да имаме тая надежда за възкресението. Защото в тая вяра има голяма сила. Когато изповядваме възкресение, когато пееме за възкресение и когато прославяме Неговото възкресение. И не бива изобщо да се съмняваме нито в това, че Исус се е явявал, нито че Исус сега може да се явява и че в бъдеще може да се явява, когато си иска и на когото иска и както иска, защото Той е за Него. Той съществува в едно друго измерение, което ние не можем да го разбереме. И тук искам в заключение да ви кажа за това, защото нали, напоследък се водят разни препирни войни, кои ще бъдат в небето, само нали, тук един брат казва, нали, там свещеника му казал, само смения в горе в небето, нали, православните, защото имаме приемственост от апостолите. Други казват само католици имало там, трети казват само баптисти имало, защото те нали, сключват воден завет, като че ли другите не сключват. Трети казват само 50-ни. Аз това знам от опит. Една сестра, Костадинка Панова, тя беше от методистската църква, не говореше език, нямаше Святия Дух, но беше много мила душичка. Когато си замина тая нощ, аз се сънувах, че отлетя в небето с бели дрехи. И горе я посрещнаха няколко католически монахини и с един облак я скриха нагоре в небето. Обаче тая жена целия си живот е служила на Бога. Целият живот. Не се е женила, нямаше семейство. Но трябва да кажа истината. Тя проповядваше в методистската църква, на женското събрание. Цялата беше в бели дрехи, светеше, но на устата имаше лепенки. Ще бъде в небето укорена малко за това, че е проповядвала. И ние като говорим жените да мълчат, мислят, че мразиме жените. Господ го е казал, не да не се обаждат църквите, да мълчат, защото така е писано. Георги Тодоров от 50-та църква. Той ден, когато Георги Тодоров почива, аз чувам глас. Георги Тодоров беше посрещнат в небето с арфи. Мъченик. 50-та.
Тя е методист. На братовчет ми, на баща ми първи братовчет, Никола Велев. Николе, радвай се, ти спечели вечен живот. От православната църква е човек, а други църкви не познал. Ти спечели вечен живот. Но той беше най-кроткият човек в селото. Това аз го познал. Като говореше, гласа му беше мек, кротък. Не са го чули в селото да извика, да каже, няма такова. Кротичък, покоен. Защо? Защото така Исус е обещал. Блаженни кротките, защото те ще наследят земята. Те, кротките, а не тия героите, дето се бият и се карат. Така че от всяка деноминация има хора, които са в небето. Вие знаете, че Йоан Павел II, папата, написаха един куп глупости там, че той е в ада, пръжи се в ада, но аз два пъти го сънувах, че той ходи в бели дрехи в небето и той ми каза, благодаря ти, два пъти се срещнахме с теб. Аз не съм се срещал с него, но когато той дойде в България, нали, питаха там един митрополит, ти би ли се помолил за него? Той каза, не може, защото каноните не позволяват. Добре де, ама Исус Христос казва да се молиме за враговете. Ако той е враг на православната църква, еми и враг е, защото те са изменили там, нали, че Святия Дух изхожда и от Сина, и от Отца, и ние не можем да се съгласим. Ама лично вие бихте ли се помолили? Ами вика, няма да се помоля. Аз тогава се ядосах и викам, Господи, моля ти се, смири се на този човек. Владиката не иска да се моля, аз се помолих. А когато беше раненото от Акджа, нали имаше същата история, нали с него, пак ги питат, че се помолите ли? Не, ние не можем да се помолим. И аз тогава пак се помолих. Бех в едно семейство, едно парализирано момиче там, и те, сестра й беше дошла от Италия, той беше италянец, зет им, и вика, той е ранен сега, нещо, вика, май да се помолиме, Господ да му пази живота. И се помолихме. Два пъти съм се помолил за него и го сънувам, че той ходи в бели дрехи и казва, два пъти се срещнахме с теб. Не сме се срещали. Кое е по-добре? Да се помолиме за това, който умира или страда, или е ранен, или да казваме, а нямам нищо общо с него да умира. Той не е от нашите. И колкото не е от нашите? Какво като не е от нашите? Или некой православен митрополит, или некой баптист, или методист, нема от нашите. И затова ние, това е наше събрание за нуждите на Божия народ. Педесятни, баптисти, конгрешани, православни, католици, заповядайте да се молиме за вашето изцеление и за вашето благословение. Заповядайте. Обаче трябва да вярвате. Трябва да вярвате във Възкресението, ако искате да получите и благословение, и изцеление, и накрая да получите и добро Възкресение. Така, нали, казват в една молитва там в православната църква, да се молиме така да живееме, че да получиме добро възкресение. И мисля, че некъде го казва и апостол Павел. Така, ние ще се молиме за доста хора сега и ви моля, ако искате и вие се молете на тия събрания, нека да бъдат молитвени, да не бъде само една молитвичка. Сега имаме време, половин час. Нека да се помолиме, тук една бележка от миналия път. Дъщеря ми роди в неделя и е в криза. Синът ми ни изгони от дома ни, от дома му, където живееме от няколко месеца с внучката ми, 5 годишна. Не иска нито нас, нито бебето, социалните не искат да ми дадат децата пред
преди да видят къде ще ги отглеждам. Имам среща с социалните във вторник, значи днеска се е срещнала. Молете се за чудо да уредим дом за внуците ми. Бебето не го изписват от болницата. Искат, нали не е дописана бележката, искат от социалните майката да даде адрес, квартира, където ще живее. Ще се молиме за тая душичка. Да. За брат Латин и неговата съпруга ще се помолиме за квартира. Те са намерили някаква къщичка там. Намерила и работа в Костин Брод и там е намерил къщичка, но е много сигурно порутена. Необходими са материали, сигурно и средства там, за да ги възстанови. Ние се молихме, с нощи ли се молихме за него да намери квартира. Той ме срещна тук, каза, че е намерил квартира. Дай Боже да започне там работа, за да не скита назам натам и да работи, да се изкара прехраната, 900 лева заплата му предлагат. Господи Исусе Христе, благодаря Ти, че чуваш молитвите ми и даваш ми разрешение. Благодаря Ти. Нали Бог е дал разрешение по този проблем. Кажете Ви, ако имате нужди, и да се молиме по този списък, аз ще се моля. За Емела, за ръцете. Те се е лекували по-добре, но аз съм я записал тук, ще се молиме. И така, нека да се изправиме. Господи Исусе, благодарим Ти, че Ти пострада за нас на Голгота на кръста, беше бит, унижаван и умрява страшни мъки, за да можем ние да живееме, но и възкръсна за нашето оправдание. Ние Те молиме, Господи, за Даниел, Пламен и Виктория, които се намират в Англия, но нямат работа, молиме Те да отвориш пред тях работа, да се намерят работа. Молиме Те за Васка, която е с двойна бронхоплемония. Господи, изцери я от бронхоплемонията. Молиме Те за Цветелина, която страда от безсъние, страхове, парене, бодежи и проблеми с нервите. Изцери я, Господи. Молиме Те за нашата сестра Таня, която е в Швейцария. Има нещо, тя го нарича восъчна змия, което пълзи по костите и лекарите се чудят там в Швейцария и нищо не могат години наред да открият. Но ние знаем, че Ти можеш да я освободиш и да я цериш, защото 5 години е страдала от кървотечение и след една молитва, като сме се молили тук, кървотечението е секнало и тя вече благодари на Бога за това. Молиме Ти за мир в дома на сестра Розалия, за Васил и Кристина. Господи, благодариме Ти, че няколко дни Кристина е по-спокойна. Молиме Ти за сестра Калинка от Балчик, която е изгорела ръката си. Молиме Ти и за дъщеря и за сина и да върват в правия път и да не се отклоняват. Молиме Ти за сестра Петка от Ветрен дол за спасение на майка и на роднините и на Радка, Илияна, Иван, Ивелин, Василка, Верка, Йордан. Привлечи към себе си, Господи, и Ти си мощен и силен да ги водиш към спасение на душите. Молиме Те за Алтани, който е в Англия. Той е болен от рак и му предстои операция на износена ябълка на тазобедрената става. Господи, говори му на сън. Той се очудва как може да сътвориш човека от пръст. Покажи му как си го сътворил, Господи, откри му се на сън в нощно видение. Той изповядва вяра, вярва в Бога, всемогъщия Бог, в Исус. Но това го препъва дявола, покажи му, Господи, защото
Той не е наясно, че и той може би си мисли, че ти си един немощен мъченик на Голгота на кръста и не си дава сметка, че чрез тебе всичко е сътворено в целия този свят. Смили се за Филип, който е болен от мултиплена склероза. Милост и за брат Петър, нашия брат, и той има множествена склероза. Господи, милост за Ричард, който е в Англия, има рак на гърлото. Бил е много по-добре, но отново се е появил полип в гърлото и изгори този полип в името на Исус, тъй като Ричард е изповядал вяра, че вярва в Тебе, че вярва в живия и възкръснал Господ Исус Христос. Смили се на съпругата на Ричард, която има рак на белия дроб. Помогни, Господи, да намери истината, да се обърне към Теб. Лекарите са и казали, че не могат да я оперират. Не могат да оперират белия дроб. Но аз съм свидетел на брат Йордан от Якоруда, който имаше рак на белия дроб. Голямо образование, колкото супена чиния. И след молитва на една дреха, занесе съпругата му тази дреха върху гърдите на Йордан. Йордан беше изцерен и се върна в Якоруда и се чеше дърва и ние ходихме да го видиме. Ти го изцери, Господи! Ти можеш да изцериш и съпругата на Ричард от белия дроб и този демон да изчезне от белия дроб. Милост за Петя, дъщерята на Теменушка, Господи, обърни я към себе си и тя философства. Моля те, срещни я, откри се прати ангела си, Господи, да я смъмре и да види, че духовните сили са реалност. Благослови брат Георги, Павел и Ралица. Молиме те за брат Димчо и за сестра Гергана, пази ги от всякакво зло. Особено те молиме да го пазиш, брат Димчо, от колеги, които или му завиждат и го клепат там пред началниците. И тъй като аз съм минал по този път и са ме клепали пред моя директор и той ме е предупреждавал да не им се доверявам. Моля те да го защитиш, както си защитил мен, Господи. Така благослови и Иване, и Димитър, и Красимир, и промисли за спасението на Красимир. Молиме те за Хавина. Господи, изцери я от главоболието. Изцери майка, която има шум в ушите и намалява слуха й. Смили се за баба й, за баща й, за дядо й. Дай им здраве, сили и спасение. Молиме те за сестра Елия. Изцери щитовидната й жлеза. Господи, молиме те за брат Антонио, ти си му дал сън, в който си му казал, че аз трябва да оперирам окото му, аз не правя операции на очи, но те моля ти да пратиш ангела си да оперира окото на Антонио. Моля те за сестра Славка, изцери черния и дроб, Господи. Молиме те за Даниела, което е в Барселона, изцери черния дроб, Господи. Молиме те за сестра ми Ана, укрепи здравето и силите й, благослови Румяна, Михаил, Тодор и Кери, които са в ЮАР. Благослови брат Методи и двете му дъщери в САЩ. Молиме те за Димитър, Станка и Кирчо, които са в Чикаго. Молиме те за Здравка в Италия, за децата, внуците и правнуците й. Молиме те за Сандра, 11 годишна оперирана. Господи, благодариме ти. Ние видяхме тук, но те молиме за пълното изцерение на Сандра. Молиме те за Антуанета, подари спасително покаяние и освобождение от демоните и бесовете. Молиме те за Мариана и Теодора, две незращи момичета, които гледат или слушат по право нашите предавания. Молиме те, укрепи вярата им, Господи, дръж ги близко до себе ти и давай им откровения. Милост за Йосиф, Грета, Максим, Делма и Хилда в Израел, изцери лявото
око, лявата ръка и левия крак на Йосиф. Милост за Елма, Александър, Димка, Авигел, Силав в Израел. Молиме те за сестра Антония, за дъщерите и зетевете, които също са в Израел. Милост за Никола, Росица, синове снахи и внуци в Чехия. Милост за Валерий в Германия, за дома и синовете им. Милост за брат Мариус, за дома, чадата и църквата в Горна Оряховица. Милост за Николай, Диана, Йоника, която има проблеми, има главоболие. Христо и Ирина в Сингапур. Моля те за Анна Захариева, Господи, и цери стомаха й, и цери червата, и цери възстанови здравето й. Молиме те за Стефани, за дъщерите и за внуците. Моля те за Анна, майката на Роберт, Господи, укрепи, сили и дай, здраве и дай. Молиме те за сестра Мария, Надежда, Лиляна и Ивана от град Пещера. Господи, молиме те за град Пещера. Не знам какво означава това. Ти ми показа двама офицери. Един е в морска униформа и другия униформа на офицер. Много красиви мъже. Може би в Пещера са били убити или пролята невинна кръв. Ние те молиме да бъдат издирени, да откриеш какъв е греха на този град, защото продължаваш да даваш предупреждение, че Пещера ще бъде запален. Ние те молиме, Господи, да опазиш жителите на град Пещера, да се смириш на тех, християните и ни други да се помират, роми, турци и българи да се помират. Молиме те за Исус, за Пенчо, Ирина, Катерина, Магдалена, 7 годишно детенце от Русе и за църквата, 50-та църква в Русе. Господи, благослови ги, помилвай ни, помилвай ги. Ето те ни предупредиха, че тия тоя начин на отопление, те са го отвърлили и се купили една огромна печка и се греят там, но ние не ги послушахме. Моля ти за доктор Владимир Христов и съпругата му Лидия. Молиме те, Господи, за всеки един от нас да ни помилваш, да се докоснеш до нас. Молиме те, Господи, за тая душичка, която търси квартира, помилвай я и разреши проблемите им. Милост, Господи, за Пламен и за неговите внуци, постоянно боледуват. Моля те, Господи, за сестра Имела, лекували са я в болницата, по-добре са ръцете, но ние те молим за съвършено изцерение. Благослови сестра Мара Пашова, укрепи здравето и силите, молим те за Божурка, изцери крака и вразуми дъщеря й да се опомни, да се свести, да престане да обвинява брат Димчо, че е нахълтал и е вземал книгите, което ти знаеш, Господи, че тя сама пожела да отидеме и да изфърлиме всички тия книги. Ти знаеш истината, затова те моля да вразумиш тая жена, да се опомни, да се свести. Молиме ти за брат Светлин и дечицата му, пази ги от всяко зло. Молиме те за всички деца на България, които посещават детските градини. Ето, родителите се оплакват. Поздравеят, отидат на детска градина и пак се връщат болни. Господи, тия там служители, вложи в сърцата им любов към децата, да се грижат като за лично собствени дечица. Молиме те за брат Иван и неговия дом. Милост за сестра Ваня и дъщерите й. Господи, благослови брат Иван и разреши проблема му. Той иска да си купи некъде, да замени апартамента. Ако е Твоята воля, нека бъде Твоята воля в неговия живот. Молиме те, благодарим ти, че си опазил Тервел. Благослови брат Иван и сестра Мария.
Мир дай в техния дом. Господи, помилвай ни, бъди с нас и ръководи ни. Господи, употребявай всеки един от нас на Божията нива. Отваряй врати за благословение пред нас. Милост за брат Стайко, изцери го, Господи, и помилвай го. Милост за Васил, изцери очите му. Господи, помилвай го, слава да бъде на името Ти. Смири се за нас, грешните, помилвай ни, благослови ни, укрепи ни, Господи, слава да бъде на името Ти. Молиме Те, подари ни мирен и спокоен сън тази нощ, да не се събудиме, където не трябва. Молиме Те, опази България от природни бедствия, катастрофални земетресения и наводнения. Опази ни, Господи, благодариме Ти, че Ти си наредил така, слава да бъде на името Ти, че само двама емигранти са пожелали да се заселят в България от толкова хиляди. Всичко правиш, за да ни защитиш и да ни опазиш. Благослови ни, помилвай ни, Господи, слава да бъде на името Ти. Молиме Те за синовете на Фикия, молиме Те за синовете на Любомила. Води ги към спасително покаяние, да се опомнят, да се свестят, да се върнат в църквата. Слава Тебе, благодариме Ти. Кой? Господи, молиме Ти за брат Павел и за Теодора. Господи, освободи ги от тия заблуди, за тия източни фалшиви учения и лечения. Освободи го, Господи, да не го мъчи тоя нечестив дух. Смили се за него, Господи. Милост за брат Йордан и сестра Васка. Укрепи здравето на брат Йордан. Господи, чухме, че е получил инсулт. Ние те молиме, той наистина е по-възрастен от мене, но ти си мощен да го възстановиш, да го изцелиш, но да бъде твоята воля. Господи, благослови сестра Васка, укрепи здравето и силите. Благослови целият им дом и род, и дъщеря им, и внучката им, и правнучката им. Господи, помилвай ги. Молиме Ти за брат Панчо и неговия дом, за брат Христо и синовете, сина и дъщеря му, за Панталей и неговото семейство. Молиме Те, Господи, за брат Евгений и неговия дом. Благослови всички Твои люди, проповедници, пастири, учители, наставници, свещеници, митрополити, Господи, всички ония, които Ти служат с дух и с истина, разкривай фалшивите учители, които разделят християните и ги настройват едни срещу други. Благослови нашите управници, им дай мъдрост как да управляват този народ, за да дойдат освежителни времена в България, да дойдат благословени времена. Молиме Те, благослови, Господи, страната ни, давай ни, молиме Те, на време дъжд, когато Ти желаеш, на време слънце, както Ти искаш, както някога аз съм слушал от старите хора в Долно Камарци. Дъжд валеше точно когато беше необходимо. Молиме Те, Господи, да се върнат тия времена, когато Ти благославаш и ръсиш от небето дъжд за нивите, за да израстват, да дават добри плодове и народа да не мизерува България. Опази границите на България. Благослови съседните народи и подари покаяние на турци, покаяние на гърци, на македонци, на черногорци, на сърби, на романци, на унгарци, на роми, на руснаци, на украинци. Молиме Те, Господи, и за нашите братя българи в Бесарабски българи и други българи, които са пръснати из Руската федерация. Пази ги там и помагай им, Господи. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти. Сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме.
Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство и силата и славата вовеки. Амин. Така, може да седнете, ако има някакво видение, Панчо да каже или някой друг. Имаше някои видения. Така е да... За Калина и нейните роднини. Калина? Да, значи виждам едно хоро, което се извива така и свири народна музика. Там нещата върват добре, но тя се изгорява малко, ще и мине. За Алтани. Алтан. Значи този, който е болен от рак. Да. Търсете и ще намерите, искайте и ще ви се даде, хлопайте и ще ви се отвори. Точно за него. Точно така. За него. Вярва, ама не се моли. За Йосиф и за неговите родственици. Да. Една израелска звезда, шестолъчна звезда Израел. Може би не трябва да се занимава с политика. Тя сестра му не се занимава, но той... Той сигурно... За Пещера. Пещера. Значи гръмна някаква експлозия, малка експлозия, но гръмна. Снаряд, нали? Еми, трябва да бъде нещо духовно, да гръмне там да се... Не е огромна, силна, но все пак експлозия. И се молим за Пещера. За Йордан, за брат Йордан. За вас. Значи... Песента Велик е нашия войник. А за Пантелей го виждам в парадна униформа на гвардеец. Гвардеец, ооо. Тъмна е униформата, но ясно се вижда шапката с перото, с униформата. Еми добре е това. А за когато се молихме с отче наш, виждам един часовник, и на 7.30 са му стрелките. Това ви е. 7.30. Да, 7.30. Просто не знам дали е сутрин или вечер, просто виждам 7.30. Аз мисля, че и сутрин и вечер трябва да се молим с отче наш. И сутрин 7.30 и вечер 7.30 не върна преча. Брат Ясен, имаш ли нещо? Брат Клад, ти не кажи. Ай, за Божурка да. И за Симеонка, търсете истината, истината ще ви направи свободно. Ами. Латин иска да каже, кажи го. Благодаря на Бога, че толкова време наистина сме салутали с моята добрата и децата, но Господ наистина по чуден начин, с нощи, когато видех до вас, с този брат, когато се молихме, и днес цял ден сме отили и обиколихме цяло Костен Брод. Господ най-после даде победа и намерихме квартирата. И благодаря на Господа, защото Той е чуден. Благодаря и на вас за молитвата и ти се молим. Защото нямам думи и нямам тая просто чуден Господ има до Велик Башка има. Просто хвала ни му бива тази вечер, защото и работа ми намери, и квартира ми даде, просто не мога да не му благодаря. Две прекрасни стари, но нямаме бараж, нямаме нищо какво да се повиваме, нямаме нищо слищо. Не знам какво да правим, какво да вършим. Утре вечер трябва да се внасяме, защото до мен ще почнем там да работим. Трябваше
нанасяте там в квартира? Да, да. И не знаем ние, трябва да видим. Жоро има дрехи, ама одяла не знам да има нещо. И трябва да дам там тия целесела на тази, да? И обясни, като почна работа, ще ги се плаща. Няма как. Ние ще неделя ще бъдем в провинцията. Можехме нещо да организираме, ама... Мога да дам адреса на тази улица, където живее. Иван Вазов, 16. Иван Вазов? 16. На тази улица сте, на Костово. Да, Иван Вазов, 16. Ами ако намерим нещо, ще търсиме там. Там има ли някои хазайки? Хазайка ли беше или хазайка? Хазайка и хазайка. Да, семейство. Да. Много добри хора са. Православни, вярващи. Да, ако намерим... Некои, ако може да даде нещо одяло, нещо да им помогнем там да започнат полека полека. Некое е по-хотно лего. Добре. Друг. Кажи, брат Ясен. Ами за жената съд, ако има такава болест, дето не може да се назове босъчна Таня, змия. Да. Босъчна змия. В началото някакъв спортен автомобил, като тия Ферари, нали, с прегницата от ляво, и това нещо премина в някакси така се сви. Автомобил, който се сви, все едно от ръка. Ами дай Боже това образование да се смачка. Ние продължаваме да се молиме да... Нали Господ е докосна, ето 5 години е страдала от кръвотечение, един път сме се помолили и спрял. Но тя тогава не е предложила за това заболяване, сега го предлага, ще се молим Господ да даде победа. Така. За съпругата наричах някаква дупка. Каква? Дупка. За съпругата наричах, нали имаш такава дупка? Тя има рак на белия дроб. Ами, някаква дупка. Еми, може трябва, пробив трябва да се направи. Пробив, тя не знам дали вярва. Трябва да повярва, за да бъде изцелена. За Красимира молихме ли се за Красимира? Има ли какво? И не съм молитвал. Красимира, да, има такава. Значи в дясната част на полезрението ми нещо, че ги претвърча и така, все едно прилепи. Как прилепи? Ами, демони. Претвърчане. За Мариана и Теодора някаква мечка. За Мариана и Теодора. Ами някакъв демон има там. Те, това са две момичета незрящи, които слушат нашите предавания и повярваха. И едното момиче имало такива проблеми, здравословни. И по мирния договор, слушали са по мирния договор, му го е повярвала и е получила и царение. Който повярва, печели, който в философство няма да... Но Мариана казва, че имат изкушения. Те са млади момичета, не знам, 10-ти класници, кои са. Вика, молете се нас, Господ да ни опази. И молят, ако може некоя сестра да ги посети, на Ломско шосе има там такова училище, некоя сестра да ги посети, да се видят, да поговорят с вярващи хора, защото нямаме никакво общение, вика, с никого. Само двечките Господ ги е събрал там. Добре, по-натам. Ами, мисля, че ти спомена нещо. Църкви, които са в Израел. Църкви, които са в Израел. Каза ли? Да. Ами, джамия обаче, джамия. Джамия с минарели, как се казва тази кулата. Има си джамии там. Там има също в... Дърви църквите в Турция да се става. В Тел-Авив има голяма джамия. Даже те ни разказаха там, че по време на войната, 6-дневната война, джамията е била пълна там с араби, с такива палестинци и са се молили Аллах да даде победа на арабските, арабското оръжие, но Аллах не им е дал победа, вика. Трябва да разберат, че няма да ги чуе лахно, защото не искат да се съгласат.
за пещера, значи в началото беше нещо като халка. Да. Халка, обаче тази халка после като че ги премина в веришка и тази веришка завърши в една окова, една окова на здрава ръка. Окова е така, както термичните окови са били. Много интересно видение аз имам и за пещера. Двама много красиви мъже. Единия в униформа на моряк, другия на офицер. И ме гледат така красиви хора, може би са убити тайно там в пещера и кръвта им вика за отмъщение. Не мога да кажа, не знам. Но идва време за отмъщение. И офицер, той офицер. Добре, друго. 50-та църква в Русе, значи нещо като самолетно с много остра форма, подобно на тия хартиените самолетчета, които правиха като малко. Да. Еми, моли се, 50-та църква в Русе е жива. Али ние ходихме там на гости, много е жива, пеят тия същите нашите песни, но ги пеят с много такова вдъхновение, с много нали, така се вслушват едни в други. А тук вижте какво... Отиде ли си Пламен? Тук е. Пламен и Панчо един е напред, това е назад. Слушвайте се, бе, не се надвиквайте. Слушвайте се един и какво стана с това велики Божие, нищо не направи. Я изпяхме като хората. А там като викна целата църква, 50 или 100 души, като викнаха да пеят, ама то идва благодат и помазание. Трябва да пеем като пред Господа. Сестра Изабела, има ли така Изабела? Или не? Или не такова има? Какво беше това, бе? Е, това момиче, как се казва, Сандра, да не? Не. Еми, не знам, аз така чух и някаква купа или пълница видях, ама аз това име се. Не знам, не имам Изабела. Или нещо, което завършва на Ела. Мариела. Или Мариела. Мариела, да. Еми, паница или купа. Еми, да засили яденето. Или Даниела. Не Даниела. Мариела. Нали, хем като паница, хем като купа, така да трофей. След. Трофей, купа. Ами нема. Това са да... тук е да не е. Никола Русица, Валери, Мариус, Николай, Диана, Стефани, Надежда, Иване, Иван Пещера и с Магдалена. Ламени Хисели. Не, нема. За децата на България има и май... На кой? За децата? Да, за децата на България, като че ли са, имаше биберон, но не беше много наясно. И нещо като човка някакво, не мога да го опиша. Да. Като патъшка. Децата на България трябва да пият от духовното мляко. Биберончето. Много, дали бехме в Сестра Розария, много хубаво молитвеничи за деца. Много хубаво. Това от некога е било, ама тия неща трябва да се разпространява. Така, друго има. Васил, значи за Васил и малко преди него, връзка банани. Връзка банани, плодове. Васил и предният човек, който беше, но май точно в този момент беше. За Васил някакви банани. Една секунда преди това. Васил. Васил може така. Васка да не е, бе. Василка. Не е Васил.
Кой е Васил? Да. А, учит, Васил да. За учител. Да, да, учит, да. С... А, да. Той не е... Да яде, да яде банани. Васил да яде банани? Да. Това мисля, че за втори път се дава банани. А? Мисля, че за втори път се дава банани. Банани за втори път. Абе има си значение всяко нещо, но важно е да го повярва. Ако не го вярва и да яде банани, нищо няма да стане. Защото Господ ни изпитва с това, направи това. И човек, а, аз ще го направя. Представате ли си Исус Христос върви там в Йерусалим и идва някой при него, молят и се и церим и той му казва, направи еди какво си. И той казва, а, няма да го правя. Иди се изми на капелната, а, къде се мия, аз ида на някоя чешма да се мия. Ще оздравя и ще прогледа, ме няма да прогледа. По същия начин действа Святия Дух. И Святия Дух казва, направи това и ние викаме, е, няма да го направя. И като не го направиш, няма да оздравеш. Това е. Това е принципа, това е истината. Който го направи, печели. Ето това момиченце, нали, което е Теодора там, незрящото, чува мирния дом, слуша внимателно, изповяда се, признава, помолила се, прости ми Господи, била е болна и Бог е изцерял. Защо? Защото го е повярвал. Ако беше казал, а, какъв е тоя мирен договор, кажи и Стайко. Ама това е Василий. Дали от това отделена, като кашва и плюе кръв, а казва, че и една шепа кръв е извадила. Плюе кръв? Да. Да. О, ами то... Ама може да е бронхопневмония, бе. Еми не знам. Ема трябва да отиде на лекар. Ама не иска. Еми ако не иска, сега ние какво да правим? Мисля, но той си е мъж на... Ими той си решава. А продължава ли да пуши? Продължава. Може ли профетът да се молитва? Аз разбирам, ако той има силна вяра и казва, не ме интересуват лекарите, Бог ще ми изцери, ама може и да не го изцери. Ако каже, ако иска Господ да ми изцери, ако да, да ме прибере, Бог решава и го прибира. Но когато имаш нужда и пиваш кръв, и ще отидеш, ще потърсиш помощ. Не може. Не става така. Кажи, Пламен. Само казвам, че казвам за Васил сега за каналите, може би една-две секунди преди него да го говори. Една-две секунди. Стайко, майче. Не, не, преди да споменеш Васил, това с баненец. Ема не го помня, защото той го нема така. Васил го нема. И той, който съм се молил, също не го. За кое? За него? Мога греш, аз съм друг път тук. Да, трябва да седиш тук и да чуш. Добре, друго имаш? Малко. Още малко има. Значи с синовете на Любомила, има ли такава Любомила или нещо? За нея не, имаше някаква синовете и има. Накрая някъде. Един момент. Любомила нема, но има някаква друга имаше за синовете. И внуците. Синове има Валери. Трима синове. За синове и внуци. Катерина. Синове Никола и Русица. От тук назад напред. Дъщери и зетове има тук.
синове и внуци за Здравко, да не? Не, не, някакво не е друго име беше накрая. Може би тази, която споменах първо. Първата, която споменаваш. Някъде накрая беше. Никола Русица, синове и внуци. Не, не, преди това синове на някаква жена. Нема. Или по-горе някакво. Не. Майка на Роберт, Мария, Надежда, Лиана, Ивано Пешко, Исус Пенчев, Ирина, Катерина, Магдалина, Владимир, Христоф и Лидия. Това са. Добре. Значи след синовете на Лидия, друг някой? Спомена синове на Любомила. Това да не си искал да кажеш синове на Боримир. Абе, Любомила, бе. На пичето синовете. Да, споменах за Фиче синовете и Господ да ги... Той е единия да го вразумява там, другите да ги... Ами, шлем. Шлем и над то шлем пера. Върху самия шлем. Да ми, индиански, индиански глупости. Шлемове, ама... Да не си е загубил шлема на спасението и да го е заменил там с... Става дума за Мартин. На пичето. Да изоставиш Исус и да отидеш да вярваш там на Буда. Нали? Будистите са по-умни. Заминава. Не може. Това е. Вероотстъпник. Вероотстъпници са това. Ма Бог е милостив. Ами както е милостив, така ще се будат попада. Да се опомнат и да се свестат. Защо? Искате да вервате в Буда, защото като верват в Буда, ще станат много богати. Отиваме ние с брат Лазар в едно семейство на такива компютърни, как се казват, програмисти, двамата, и на вратата там отгоре на един Буда, такъв дебел, служилик, викам, какво е това тук? Това е Буда, Буда викаме. Буда вика, носи парички. И който има на вратата Буда, парите вика, влизат тук през тази врата. И сега викам, какво става? Защо не викате? Защото детето по цели нощи пищи, вика. Ми ще пищи, пищи, защото това са бесове, вика. Ви търсите бесове тук да ви направят богата. Я не го дай това Буда. А то се оказа, че такава чугунена отливка. Не мога да го чупим. Ложиме го там на тротуара и с един такъв грамаден камък влаза рудър. Не мога да се чупи. То е отливка такова. Е, накрая го разпукнахме. Дошъл психиатър, казал, ами детето, понеже спи, с краката на изток, главата на запад, така спът умре и те затова то пищи. Ние го завъртехме обратно, вика то пак пищи. После сложиме го краката на юг, главата на север, то пак пищи. И като чупихме там тоя Будата и се помолиме за дете, те се обадиха след това, там район Изгреб живеят, вика детето спи спокойно. Парички. Парички. Има един, ама не знам там Светло или Димчо да ни го разкаже някой ден за някакъв сключил договор с дявола да печели много пари. От лотари, от не знам къде, навсекъде къде ходи, печели много пари. И станал много богат. И сега дявола накрая му се явил и му казал, е, нали, направихте много богат. Сега обаче трябва да ми изпълниш едно желание. Какво ти е желанието? Ами да убиеш един християнин. Ама не, аз не мога да убивам. А парички можеш да взимаш. А парички можеш да взимаш, нали? Трябва да отидеш и да убиеш християнина. Така че такива договори с демоните и с бесовете за парички или за нещо друго ще дойде после да плаща. Имаш и друго нещо. И последно за управниците и свещениците е една гъба. За кой това? За управници и свещениците. За управници. Да, гъба. Гъба, печурка ли е? Дай да му дай печурка, да не е отровна. Некоя мухоморка. Или пък да ги нахранат, некои да отидат некъде на гости и на
да ги нахранат с гъби. Господ да ги пази, защото пише, нали, може да издадат нещо смъртоносно и то няма да им навреди. Кажите. Благодаря на Бога, братя. По-силно, че не чувам. Благодаря на Бога. Слава на Бога. Закъснение успяхме с моята дъщеря да дойде. Днеска Бог ми се радва с един успешен изпит на един от внуците. Давам това свидетелство, защото това беше подарък от Бога. Предварително Бог изяви, че ще бъде успешен. Той не се яви на изпити няколко, защото трябваше да дойде, понеже майка му беше тежко болна на ръба, в Пирогов. И когато аз се помолих с тези изпити на Пирогов, той трябваше по-късно да се яви, бяха много сложни и спешни. Просто полемичих в едно от детските легла, в детската стая и помолих Бог да му подари тия два изпита. И в някои от главата си видях написани с български ръкописни букви малко. Ще веднъж и ще още веднъж. Ще. Ще. И наистина и двата изпита са успешни, нещо втория получих. Ами, благодарим на Бога. Господ помага. Помага, но искам да ви кажа, че през моя живот много сестри са идвали, дъщеря ми да вземе изпитите, сина ми да влезе в университета, сега да си вземе изпити, да защити дисертация. И всичките тия, които си спомням, един по един, една по една, ги няма нито един в църквата. Станаха доценти, станаха много учени и напуснаха църквата. И какво ще спечелят тия доценти? Какво ще спечелят? Даже и някакви награди получават. Там майките се радват. Викам, да, ама ходи ли на църква? А, не, не ходи. Е, ма каква полза? Като станеш доцент и се събудиш в ад. Не, че всички доценти си идат в ад, защото има и професори, които вярват. Но вероятността, един човек, който мине през университета, искрено повярва един, който не е минал, е много голема. Разликата е огромна, защото в университета ги учат, там имат специални предмети, антрополози, които антропология, в която ги учат, че Исус Христос е имал брат-близнак, че Исус Христос се е скрил, па са разпънали Симон Киренейца и други, един коп, па един такъв учебник ми дадаха от университета. И тия хора държат изпити по тия неща и като ги говорят тия неща, те се отричат от Господ Исус Христос. И напредват в знанието, стават доценти и професори, обаче накрая ги виждаме, че Господ им вземала къла, защото слушах, дали слушах, едно предаване, което беше за Ванга, 4-5 професори. Направо говорят глупости. И само един имаше там някакъв представител на... той беше преподавател от Богословския. Те не му дават думата. Един е на Ванга мозъка е бил компютър. Това било, онова било. И он не му дава думата и накрая той каза, абе хора, ама какво говорите ми? Ама какво говорите ми, абе? Абе има човек се състои от дух, душа и тяло. Никакъв компютър, бе, като умре Ванга, какво стана с мозъка? Нищо. Песък, кал. Какъв компютър? Това са духовни неща. Не, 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 ти не разбираш. А те професорите разбират. И аз ги гледам и се панах за главата, викам, Господи, как са им дали тия такива звания, професори, доценти, не знам какви говорят глупости. Защо? Защото Господ им е вземал акъла. Те са станали професори. Така че, сестро, и за твоите внуци, Бог да ги благослови, но да ги виждаме църквата, не казвам тука, може да е в Александър Невски, може да е на Вачо Кирил и някъде. Не ходи ли на църква, няма да му помогне в съдния ден титлата.
Защото пред Бога титлите нямат никаква стойност. Никаква стойност. Затова се молете човека да повярва. Внука ти, правнука ти, да вярва, първо да вярва. Ние благодариме за това, че Господ чува молитвите и изпитите се взимат. Но виждаме какво стана с Мартин. Нали си взимаше изпити, нали отличник, отиде в Америка да учи. И оттам къв се върна? Какво се върна оттам? Духовна развалина. Това стана. Немам нищо против, нали, пичето и той дойде тук, сена и вика, моля ми се, намирам се в много голема духовна криза. Откъде дойде тая духовна криза? Нали си роден в църквата? Нали си роден в църквата? Баща ти е дякон в църквата, дядо ти беше пастир в църквата. Чичо ти е дякон в църквата. Майка ти е в църквата, баба ти в църквата. Какво стана с това момче? Защо? Ами защото търсите да расте нагоре само, да учи в Америка, да учи, и какво научи, нищо не научи. Дойде оттам и дойде да спасява проститутките тук. И докъде е стигнал? Докъде е стигнал? Да псува майка си и баща си. До там е стигнал Мартин. И това е истината. И няма какво да го галим е такъв, а Библията казва такъв да се отлъчи от църквата. Това е истината. Затова ви казвам, хубаво е, добре, ето и сестра ми, така, дъщеря и да завърши, да отиде сега, отиде в Африка, добре, работи, печали много. Е, ама какво е това, аз сега тук сама, а тя там, какво е това сега, какъв е това живот? И не само моя, викам и на мой колежки, приятелки, децата им са, кой в Германия, кой в... Ние тук, бабичките, сме останали да изтлеваме. Това ли е щастието? Многото пари. Многото пари и щастливи ли сте там? Питаме сестра ми и дъщеря ти, щастливи ли? Не е щастлив. Печели много пари и не е щастлив. Само казва, мамо, аз искам да си опаза вярата, да си спаса душата. Искам да опаза душата си. Още 4 години ми остава да живея и се връщам в България. Разберете ме това, не търсете големото и великото, а търсете... за този Тошко, не знам дали се помолихме, брат Тошко, нали Бог да го благослови, намерил си едно момиче, сега ще се сгодяват, може би сега в неделя, радва се, нали едно сирачен се вика, и то толкова ме харесва, и аз го харесвам, да имат мир, да се обичат, да живеят, защото това е истината. Аз ви казвам, срещал съм се с професори, с писатели, с генерали и съм говорил. Духовно са много горките бедни, ама много са закъсали. Един професор ми казва, я не ми говори, вика бе. Апостол Павел вика, изопачил вика религията на евреите. Какво е изопачил ви? Какво е изопачил? Нали, или този свят, или онзи свят, избирайте се. Радваме се за Мартин, че си вярва момчето, че си кръщава детето, че жена му вярва, но дано да бъде така занапред. Да не се подплъзне заради тия земни слави, заради земна власт и слава и богатства, защото не може да се служи на двама господари. Не върви. Не става. Добре, да се изправим и да завършим. Пак закъснехме. Стра, Ваня, ще ни се кара. Нема ли да ни се кара? Нема. Добре. Господи, слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти за тази вечер. Благодарим Ти, че можахме да се срещнем с Теб. Сега ни разпусни с Твоя мир. И нека сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас и с нашите домове от сега и до века. Амин. Така ми се внушава да не се моля вече да бъде благодата и силата му с
целия ни народ, с тия, които ги нема тука, а с домовете ни, на тия, които са в църквата. Защото Господ ми каза, християнин, който не ходи на църква, не е християнин. Ако искате, го вярвайте. Защото общението ви, Христа Исуса, ви очиства от всеки грех. И като ме общуват, ето ги виждаме, и ги синовете, и дъщерите на брата и сестрите, станаха учени и се смеят.